Окей, здравейте, приятели! Ето ме отново с списъкът на Шиндлер. Тук готов така да ви представя още едно видео за мои впечатления, мнения, така, в стил професор Вучков. Сега, да ме чуете по-дробно да ме чуете така. Сега във второто видео, първо поздрави на моите приятелки Силви и Вероника, като искам да се извиня, нали, тениската ми е малко намачкана, но който е живял с мене знае, че аз тениски не гладя, те се изправят по мене, се изгладят, няма проблеми. Да ми извиняват Вероника и Силви, но проблем мани. Така, значи това, което исках да ви кажа сега във второто видео, да съм възанимавал да отваря само. Така, както вече и в първото видео споменах, започнах и него така. Много хора има на Горова и със всеки, нали, си говорим, учим се как да се псуваме на майки, на всякакви там удобни за псуване неща. Нали, това е много важно за контакта, връзката между държавите. Но винаги идва, нали, момента, в който се питаме, нали, кажи сега за твоята държава, как е положението. Повечето хора ясно на корабите, които идват, са от кофти държави, където те, примерно, за тях си правят някакви много добри пари. Тук на кораба и после си гърмят вкъщи. И те ме питат, нали, примерно, за икономическото състояние на страната и аз в началото такова по инерция си отговарях зле, положението е дизастър. Много зле, ала обаче после се замислих такова и те почват, нали, да ме питат други въпроси и се оказва, че не е толкова зле, защото, примерно, ме питат, нали, ако е зле, как така валутата ви е толкова силна. Всички знаем как върви курса на долара, лева и така нататък. За сравнение, примерно, при филипинците $1 е 44 техни пари. Значи, един човек прави контракт, прибира се и си прави игрище за тенис. Тенис корт се слага отзад, после басейнчета, работи, после се връща още един контракт и се строи втора къща. Няма проблеми. За индонезийците не говорим. При тях $1 е 11 000 техни пари. Ако ви става ясно за какво става дума. Другото, което ме питат, нали, ако сте толкова зле икономически и всичко, че вие свободно си пътувате из Европа, за тях, примерно, това е нещо нечувано и е нещо страхотно да можеш да ходиш в цяла Европа, да си търсиш работа свободно и такива неща. После друго. Всяко семейство, това особено за американците е голямо изумление, че всяко семейство си има собственост тяхна. Не е нещо, което да се изплаща по 520 милиона години, което тях ги изумява супер много и те са свикнали всичко на кредит, така. Той в България вече ще да става така, но по принцип. Определено завиждат за това американците. И така че се замислих, че всъщност не е много зле положението в нашата държава. Ето гледайте какви момичета имаме, не знам дали се вижда. Така. Камерата в принцип е професионална, но все пак тенската малко така самия, нали, не я поддържам особено. И друго вече, когато ме питат за природата и туризма в България, тогава наистина се замислям сериозно и почвам така да си мисля, че ние всъщност сме супер щастлива нация. Супер щастливци, просто трябва да го осъзнаем. Защото, примерно, в нашата държава може да се развива всякакъв вид туризъм. То се и развива, и при положение, че територията е толкова малка, да имаме планински туризъм и нали, морски туризъм силно развит и 4 сезона, което е много, много интересно за примерно за филипинците, че имаме 4 сезона. По принцип, нали, ги сега напоследък така малко се бъгват нещата. При тях е само жеги, мараня, такива неща и тайфуни. Друго няма при тях. Те сняг не са виждали въобще. Който е бачкал на кораб в Нью Йорк, само те са виждали сняг и това е някакво чудо за тях. И те го нямат това
усещане при нас, което го имаме да се насладиш, че лятото идва, нали? Зимата студено ти е такова, мръзнеш и после чакаш пролета, всичко разцъфва и ти става едно хубаво, свежо и после лятото. На лятото ние наистина се наслаждаваме, а те постоянно жега. Те се крият от слънцето, филипинците не искат на слънце, хората крият се. Друго какво? Имаме си планини с обширни гори, как съм го написал, с невероятни езера, пещери, всичко си имаме, равнини, низини, всякакви чудеса. Розовата долина е нещо невероятно, което го имаме, също трябва да го ценим. Поздрави за всички от Казанлък, там е района. Ела. Разнообразно стопанство имаме, си гледаме всякакви култури, при тях е доста ограничено. Те могат да си гледат ориз най-вече, нали, да не забравим, то ориз няма ли, голям бунт става тук при филипинците особено, скандал. Друго какво имаме, страхотна плажна ивица с развити курорти, някои от тях на световно ниво, нали всички е ясно, Слънчев бряг какво става. Всеки нали се оплаква, околен туризъм не знае с какво, обаче са пълни курортите, хората го знаят, идват, нали така. Това са пари, които идват от чужбина при нас. Какво ще да казвам? Световни курорти. Плажа, да, за плажа щях да казвам, че тук, примерно, където ходиме, нали, Карибите, чудото на чудесата. Тези плажчета с малките, с по 2-3 палмички и така нататък. Ами точно така е положението, обаче е кофти, защото те се изсипват супер много туристи. А той плажа е за 15 човека, 20. Да не говорим, че на някои места въобще нямат естествен плаж. Пълен скандал. Ами колкото искаш, обаче скали, работи, плажа е някакво удобство, лукс. Тук е много разпокъсано. Не е като да се спънеш в Бургас, като излезеш на моста и така докъде си стигне погледа. Тук е по-скоро Варна и Позле. Някакви такива положения. Като цяло заключение да направя, приятели мои, благодаря за който изгледал вече втория клип е 7 минути и сектир. Трябва просто да намалиме оплакванията, да спреме. Имаме си страхотна държава, който може да остане, който нали, смята, че няма да се развие, да си ходи в чужбина, но да не забравя България. Просто да бъдем по-единни, по-позитивни и наистина да погледнем и да оценим това, което го имаме, защото имаме една невероятна държава и трябва да го използваме. Може всички да сме много по-щастливи за напред. И най-вече трябва да я пазим. Тук съм си го написал последното, да си пазим държавата. Peace.